Левски е останал в българската история преди всичко с безсмъртието на своите прозрения. Когато се изгражда неговият образ, традиционно се акцентира върху човешките му добродетели. Те безспорно правят Левски истински обичан син на народа. Но главното не е в това, че той е бил безумно смел, че е държал сметка за всеки похарчен лев на организацията, че е бил фанатично обречен на делото на революцията. Този сантиментален образ на Левски закрива действителното величие на неговото дело. Левски е гениален политик на революционна България. Неговите прозрения за независимост и самостоятелност на българското движение, развиващо се сред хаоса на източния въпрос, добре разбрани и осмислени, имат почти непреходно значение в българската история. Когато робските сърца вярвали с свободата, когато огнените му слуга се слушали дори деца. Левски е велик и със своите идеи за бъдещия свят. Свят на народно равноправие и на човешка свобода. Васил Левски, най-светлият образ в нашата история. Той преобърна времето и го направи свое, доказвайки пред света, че българинът носи у себе си жаждата за свобода и справедливост. Години на тежка старовия, по българските земи вилнеят турци и чорбаджии, народът е главен, ограбен. Истерзан, от работа, за неговата свобода, най-достойните му силове. Това царство първа го беше, царство на мъки и скърпи без край. Кипи борба на нашия непокорен народ, волен и свободолюбив. Да поволния бокал на дига нога, за да скуши ръждясалите окови на смазката родия. Yeah.
жертвоготовен, обречен на делото. Васил Левски обхожда няколко пъти България, за да създаде мрежа тайни революционни комитети и да подготви народа за борба срещу тираните. И всичко това прави сам не за някаква награда или отплата, а защото той се венчал за България и нейната бъдеща свобода. Сега следва малко сценка. Призовава хората да се организират за предстоящото събрание.
въстание. Ако така се зачудихте защо бяха с фестове, защото навсякъде тегнат за пиета, има опасност да бъдат заловен Левски, а той не е бил разпознат. Дяконе, ще може ли ние потомците да те погледне в очите и да се рече с ръка на сърцето си, че ще бъдем като те, чисти и всеотдайни? Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през вековете и за тази цел сме получили един Левски и цял един народ до него. Врагът усмихнат подло, Весилка му скова и тръгна той към нея, разтяна бяла риза и вдигната глава.
сега ще ме помоля всички участници, преди да приключиме, благодаря за търпението на всички, застанете в публиката, застанете участниците тук, просто отпред. Нека бъдем негови последователи. Благодаря ви за вниманието.